Бог знае, че точно сега имаш нужда да чуеш тези думи. 1. Бог ще отвори път. 2. Бог контролира всяка ситуация. 3. Божията любов никога не се проваля. 4. Бог знае кое е най-добро за нас, довери му се. 5. Дори когато чакаме, Той действа. 6. Бог ще те свърже с правилните хора. 7. Когато Бог отнема, Той също така дава ново. 8. Постави Бог на първо място и всичко останало ще си дойде на мястото. 9. Хората може да те разочароват, но Бог никога. 10. Бог винаги се сражава за теб. 11. Молитвата променя всичко. 12. Дори когато вярата ни е слаба, Божието време винаги е съвършено. Молитва. Скъпи Господи, благодаря Ти, че винаги знаеш от какво се нуждая, дори когато аз самият не знам. Моля Те днес да ми помогнеш да Ти се доверя повече. Когато започна да се тревожа, напомни ми, че Ти все още си на трона. Когато се чувствам несигурен, напомни ми, че Твоето време е съвършено. Напълни сърцето ми с Твоя мир и ми помогни да се съсредоточа върху това, което наистина има значение. Бъди с мен днес и ми помогни да стъпвам в истината, кой си Ти. Знам, че дори когато не виждам, Ти действаш. Предавам Ти всеки момент от този ден. Доверявам се на Теб. Амин. Ако това видео Ти е донесло сила днес, насърчавам Те да го споделиш с първия човек, когато Бог Ти е вложил в сърцето Ти.